Здравейте, играчи! Не, че съм умрял. Не снимам, защото се уча да играя тенис на корт. Бачкам си, спа си добре и още компютъра почти не го пуска. Но мачове гледам. Предполагам повечето фенове на канала са фенове на ЦСКА. Но нека кажем две думи за този матч. То матч от страна на ЦСКА нямаше. Не може цял матч ти да нямаш нито един удар и да претендираш да спечелиш някаква купа. Е, как да стане? Феновете пишат, че е имало 11 бездушници на терена и публиката е била нещото, което е било най-хубавото в този матч. Ами всъщност бездушниците са 9. Имаше двама, които имаха душа и имаха сърце в матча, и това бяха Торицов и Йомов. Двама българи. Всичките други скъпоплатени чужденци, ама нищо не става от тех, разбирате ли? Нищо не става от тех. На тех въобще не ги интересува ЦСКА. Те си отиват по техните държави, след няколко дена им изтича договора, имат си вече сигурно изключени договори с новите си отбори. Да не ги изреждам, те са много, те, които си отиват. Само един бих оправдал и това е Греъм Кери, защото той е преживял много с неговата съпруга и неговия договор изтича. Всички други са, нема такива. Босато, два леви крака. Дадат му топката, върнат му, а той трябва да успокои, да подаде, некъде да разпредели. Той всеки път им я дава в техно владение. Всеки път им я подава грешно, всеки път я вади в тъч. Мено Кох сумат и топки и той чисти, вместо да нещо да задържи, да подаде на крак. Безумни центрирания постоянно. Абе, никаква игра, бе. Това е направо, направо няма такъв матч. Левски си играха по-добре, направиха си 6 удара и скъпо платения Томас Лам, псевдонационална Финландия с участие от време на време периодични, който сигурно взима общо толкова, колкото взимат Кръстев и Стефанов, българи, които направиха гола, който дойде на Левски. В крайна сметка българите знаят за какво иде реч. Мари Стоилов може да мотивира и чужденците, Уелтън игра също добре. Левски игра по-добре. Да, напоследък са и в по-добра форма. В ЦСКА на почти всички изтичат договорите. Ама никой не го интересува, че тоя мач го е загубил. Аз като ги гледам, те половината не се изпотиха. Къде половината? Повече даже. Ама няма такива бездушници, разбирате ли? Няма такива бездушници. Абе, поне този отбор да играе с българи. Те приятели ми викат ела на мача. Викам, какво да гледам на този мач? Какво да гледам на този матч? Мен не ми е кеф. Поне като отбора играят някакви чужденци скъпоплатени, поне да са два пъти, три пъти по-добри от българите. По мен на миналия финал с Арда, Арда ми беше по-симпатичен отбор от ЦСКА. Честно. И сега днеска, понеже съм реалист, бех си го играл хикс първо, крайен за Левски. Имах го и хикс. За какво да играем за ЦСКА? Съм идиот. И като цяло, нали, няма как да викам за Левски. Ама респект, бе, какво момчета си играха повече, атакуваха си, всичките карамболи беха пред нашата врата. Добре, че има тоя Бари, той при мен най-слабия, па въобще скаран с футбола, адски скаран с футбола, обаче па момчето па компенсира с борба. 2-3 пъти там се засуети, не може да ритне, ако е някой по-адекватен, ще я вкара. Никва игра от страна на ЦСКА, това не е нормално. Гриша Ганчев, постоянно купуваме чужденци. Бате, напълни го този отбор с още 5000 чужденци и то все така ще е, бе, човек. Все ще си въртиме, се едно и също, цел живот. 100 години още е. Това е жалка картинка. По-добре, ходете, намерете българи футболисти, вземете от Арда 2-3, вземете от Славия некои, вземете от всекъде, вземете по 1-2 и направите един отбор. Поне да ни е кеф, като отиваме на мач да гледаме наши момчета, като има някой чужденец да е класен. Както в Левския Уелтън, примерно, и Кордова в защитата, и въобще си имат тук там е някой. Взели са си някакви чужденци, ама па играят, къде си ги намерили, без пари са ги взели, ама... Ама не, ние знаем, че на българина му трябват повече мачове да пробие в Европа, да... па в Европа па нема стойност. По-добре да взимаме майм***, защото да, те имат стойност в Европа. Направят 3 мача, вече струва половин милион и мога го продадеш, като си го взел като свободен агент. Па българина трябва да направи няколко силни сезона, за да има някаква стойност. Бате, това не е нормално, бе. Това не е нормално. Хич не ми беше кеф този матч. Гледаш, ама един отбор не стои на терена, не участва. Не иска да атакува, не иска да направи удар. Центрира от всекъде. Смени тази тактика, бе. Алан Пардио, бе. Това не е Англия, бе, брат. Свали топката на земята, напредете някой двоен пас. Па те ни вкараха по земя, рикошети. Имаше хубава, ма. Си вкараха хората си. Сваляха топката от време на време, показваха дрибъл, показваха някакви комбинации. Не играха и те кой знае какво, играха предпазливо.
Ама играха, ама поне играха, опитваха да играят и си вкараха гол. Имаха поне още 2-3 така там положения някакви. ЦСКА не имаше нито едно, аз не си спомням. Нито един точен удар па да не направиш в финал и да... Това е, нямам думи, това е, няма такава жалка картинка, бе, човек. И двама само изплатиха фанелките и двама опитаха да играят. Георги Йомов и Турицов. Е, за какво са тези заплати на тези чужденци? За какво още този отбор трябва да дава такива пари на някакви смешници? Смешници, защото в Европа ще струват после някакви пари и ние ще им вземем някакви пари. Аз няма ги прибера и феновете няма ги приберат. Некой друг ще ги прибере и ще си трае. Това не е сериозно. Това не е сериозно. Това още не е сериозно. Значи, респект, имам приятели левскари. То беше ясно, че те по-добре ще играят. Те са в по-добра форма. Публиката ходи всеки матч. Общо взето, то беше ясно. И Маристо Юси е супер специалист и беше настроил момчетата. Атакуваха, опитваха така предпазливо, но на моменти си беше доста опасно. От ЦСКА, без точен удар. В финал, е стига. Това не е сериозно. Ама им изтича ли договорите? Па те до година ще вземат други чужденци, след година-две пак ще играят някой финал или някой важен матч, пак ще им изтичат договорите и пак ще е също. Ма вземи 5-6 българи от някъде, има не лоши играчи, да беше върнал Спас Делев от тия в Лудогорец. Вземи от някъде и Чочев играе в 1948, да ги беше събрал, бе, вместо да даваш тези пари за тези глупаци, бе, човек. И какво правим ние? Нищо не правим. Играйка ми. Значи, един не мога да отличам. А няма такива бездушници. Това са жалка картинка. Вземете се, застреляйте и още повече не играйте никакъв футбол. Тапанари мръсти. Няма какво да кажем повече. Браво на Лески. Ще ме ебава тази седмица, приятеля, ма. За какво ме ебава? Аз па си взех някой лев път. Ще играем за ЦСКА. Съм луд. Аз съм реалист човек. Ама без точен удар това е жалко. Мен не ме яд. Поне отбора като падне да опита нещо. Той отбор не опитва нищо. Турицов в защита се бори момчето. Георги Олов върна една топка на защита и изчисти. И ако чакаш на тея бездушниците. Те нашите си нелицеприятни, бе, човек. Аз като ги погледна Гарсес и тоя какъв беше. Аз вече съм толкова нервен, че не мога да си спомним. И Джеферсон с тези противни мутри. Те са тотални скъпаняци, бе, човек. И накрая Босато реве. Кво ревеш, бе, брат? Нали скоро не искаш да си подписваш договора? Подписа ли го, не воли подписа, не знам, ама. Рефлекс има на моменти, спасява някакви дуспи. Ама с тези два леви крака, сигурно. Ако е по-добър, нема и да е в България, верно е. Ама, брато, върна ти топката и всека топка има даваш техно притежание. Ама всека топка, Мено Кох, всека топка, чисти отзад. Те бате на 16 000 км, па сваля на земята, подая, разгърния на другия фланг, напрей нещо. Мазикуй на него му изтича договора, ама то е... Показвал е сърце на моменти в интерес. Истината беше слаб, до Кайседо въобще не стигаше топката. Кво да говорим? Жалки центирания, жалка игра и всичко беше жалко в матча. И това е положението. И така ще бъде. Аз не вярвам, че ще се оправи някой. Това си е политика на отбора. Така си водили едно време. Литекс така ще си водят и ЦСКА. Това си име на тех. Те си такива. Стойка с човека си води отбора. Със сигурност си намира трансфери. Но публиката не го знае. Зад гърба на публиката. Това си е скрито. Е, това очакваме. Очакваме още 10 нови африканци, които от тех един-двама ще стават. На почти всички ще вземат някакви пари, защото ще направят по 2-3 мача силни. Българи няма да ползваме. Няма смисъл. За какво? Национален отбор няма да има. Това е положението. Айде, това от мене.